Първият ни гост е Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Добър вечер! Загуба и проблеми или шанс? Какво вижда бизнесът в тази ситуация с коронавируса? Бизнесът е занимание на предприемчиви хора. Предприемчиви люди, и те, общо взето, по собственото си устройство са хора, които тогава в ДНК-то им е да преодоляват статукво, да преодоляват стандарти, да преодоляват познато. И от тази гледна точка аз смятам, че българският предприемач има дарбата и талант, ако ще дори и съдбата, да се справи и да преодолее това изпитание. И да бъдете гъвкави според ситуацията и изпитанията, максимал. Защото и днес имаше препоръки към вас, хората на бизнеса. Гъвкаво работно време, да се преустроява, ако е възможно, работното помещение, където може да се работи от вкъщи. Значи аз дълбоко не вярвам, че българската държавна администрация разбира по-добре от който и да е отделен предприемач, съдбата на компанията му, взаимоотношенията с работниците му, трудностите в пазара и така нататък. Но да, това са някакви стандарти, които вече са артикулирани и от други европейски правителства и общо взето нищо ново. Как гледате на всичките тези предписания, на всичките тези мерки, които предлага и взима държавата и управляващите? Не, аз в никакъв случай не мога да кажа, че има място за критика, просто за това, защото това са неща, които са познати, които са разбираеми, които вече са направени малко по-рано от други администрации в Европа. Те са се сблъсквали просто седмица по-рано с тези проблеми. Тук имам даже подготвен материал за това какво се прави по света. Там, където... Дайте някакви примери. Защото е така само да си говорим, нали, бизнесът трябва нещо да вземе, мерки, държавата взима. Дайте някакъв пример. Включително нещо, вече са анонсирани данъчни ваканции. Тръмп обяви онзи ден, че социалните осигуровки се поемат от американската държава. Защото наистина това е едно огромно изпитание за бизнеса. Добре, какво очаквате тогава на практика? Сравнявайки това, което вече виждате в други държави. Какво очаквате? Значи, първо, българската държава е много по-бедна. Много по-бедна. Тя не може да отдели примерно 10 милиарда на Южна Корея или 15 милиарда на Япония или 70 милиарда на Германия. Така че от тази гледна точка не очаквам дори да дефинират някакъв бюджет, който да е кризисен. Но смятам, че в малкото, което може да направи българската държава, могат да се помислят за някакви, така бих казал, дори знакови подкрепи за бизнеса. Какви са? Примерно освобождаване от осигуровките, плащането на осигурителните вноски, нещо, което също вече е европейска практика, го има на няколко места. Сега появяват се в Гърция освобождаване от ДДС. Аз като знам така пуританското отношение към данък добавена стойност на Българското министерство на финансите, вероятно това ще бъде прекалено. Но има възможности. Значи има възможности. Тогава, когато всички ние осъзнаем общността си не като данъкоплаци и като данъчно получаващи, а като общност в България, мисля, че всички можем да бъдем полезни. Например, днес имаше една много за мен полезна среща с вицепремиера Дончев и се прие с абсолютно разбиране в този кризисен щаб, който съществува в България, да бъде представен и българския работодател. Под каква форма точно няма значение, но да, там е мястото, защото в крайна сметка трябва да направиш една много пъстра картина. Кои са или кои биха били най-засегнатите сектори? Всъщност, когато говорим за трудности и проблеми за бизнес и икономиката, в сегашно време ли да говорим или в бъдеще? Ще ви отговоря с едно експресно такова проучване, което буквално преди минути направих, от сферата на туризма. До вчера темповете на записванията, на ранните записвания в българските курорти за летен туризъм са на нивото от миналата година. Днес е първият ден, в който започва да се получават канцелации. Нещо, което, нали, едва до днес не беше се случвало. В известен смисъл ние сме вървяли в стандартите на туристическото гостоприемство от
2019 година и такава е била прогнозата за 2020 година. От днес обаче вече имаме прецеденти на отпадане на резервации. Всеки ден е изключително различен. Смятам, че един от най-големите проблеми на цялото ни общество е и още и на човечеството е паникьосването. Значи, тази паника, тя е контрапродуктивна, икономика ще има и след като мине този световен бич. Хората ще продължават да имат своите социални, икономически очаквания и за това отговорна е българската и респективно европейската индустрия. Паниката може да щупи икономиката. Мисля, че с тези думи днес се обърна премиера към всички нас. Това е вярно. Поредното изявление. Това е вярно. Това е вярно. Обаче този призив не се паникьосвайте, доколко работи, доколко ще накара хората, не се презапасявайте, да не отидат в магазините и да започнат да изкупуват, защото виждаме какво става по света. Идвайки насам, попаднах на нещо много, много старо, може би повече от 50-60 години, е написано от Атанас Далчев, че благоденствието разкрива пороците и недостатъците. Бедствието е онова, което показва дарбите, силата, устойчивостта. Ние в момента сме в така абсолютно ясно бедствие. Бедствие, което, ако щете, дори то е бедствие на 21 век, заради това, че нещо, което може да се случи на другия край на света, след 13 часа е на собственото ти летище. Ние дори не знаем, нямаме умение, дори не е изградена и социалната терминология, с която да обясним как живеем всички заедно в един толкова свързан свят. Подобни бедини го показват и то не е за първи път. Но вървим по правилото опит грешка. И в действителност ние не успяваме в момента да излезем по-далеч от до вечера 12 часа, от утре сутринта на работа или до ъгъла на магазина. Това е нещо, което е на практика пропуска на човечеството за 21 век. Значи ние трябва всички да оцелеем, дай Боже, с по-малко загуби, и да продължим пътя си напред. Добре. Заради нашите деца. Хайде, Вин, вие казвате, че в такива ситуации, цитирате Далчев, че в такива ситуации си личи наистина какви хора ще сме и като общество, дори ако трябва да разширя това, което казахте преди малко. Обаче, идва въпроса. Да очакваме ли спекула? Защото виждаме с най-елементарното. Първата необходима стока, която потърсихме всички, беше маската за лице. В момента познати ми казват, че в Поморие от стотинки една маска за лице, една обикновена медицинска, се продава на 1,80 лв, ако я има. И сега всички, които нас ни гледат, така, ако чуят... Ще обвинят пак нас медиите, че правим паника, нали? Пак ние сме виновни. Ако чуят онова, което казаха експертите, цената на маската трябва да се върне на 5 стотинки. Ама тя не се връща. Маската не предпазва. Ами другите основни продукти, ако последват... По същия начин могат да си купат дирижабъл. Точно толкова ще ги предпази от маската, колкото и маската. Добре, хубаво. Ами другите стоки от първа необходимост. Ако страха започне все повече да расте. За съжаление, днес имаме първия смъртен случай и седми случай на заразен. Това, което казвате, е нещо много важно. Затова, защото България има нужда от едно авторитетно лидерство. В момента хората не вярват вече на никой и на нищо. Дори успокояващите и често пъти верни думи на експертите не раждат спокойствие. Не раждат спокойствие. Изчезна доверието институционалното. Да, вие... заради всичките тези постоянни битки между институциите в България, те руинираха авторитета и тежестта си. Такова нещо има в историята на България преди 100 години, когато Стамболийски чупи писалката, с която подписва Ньойския договор. Нито един човек в България не е авторитет. Имаме национална катастрофа тогава. Точно така. И знаете ли къде отива? Абсолютно обезнадеждение български народ. Пред балкона на Иван Вазов, който е останал единствения непохарчен авторитет. Вие
сега прехвърлихте топката в полето на институциите и на държавата. Че ние всички сме държава. Вероятно има основания за това, което говорите, и не за първи път в това студио говорим за нещо такова, включително и вчера, а и с вас друг път сме говорили така за това. Е. За мястото и ролята на институциите. Само че тук сега ще ви върна топката обратно. Вашата отговорност на бизнеса в тази ситуация, на работодателите, на това да няма спекула, пак да се върна към въпроса, и по някакъв начин също да помогнете в тази ситуация на държавата, защото ако си кажем, нали, пак онази реплика, държавата, това сме всички ние. И вие, и ние. Вижте, спекулата, за да съществува, са необходими две страни. Вярвайте ми, в България индустриалците, онези, които произвеждат, те произвеждат по начин, по който могат да калкулират стойността на суровината, енергията, труда. Да, в този смисъл, може ли вие, асоциациите, по-скоро сами себе си да контролирате и да кажа, чакай сега, не дей в тази ситуация да правиш това? Вижте, те в момента, и това е примерно пък куриоза, че в тази тежка ситуация има шанс за българската индустрия, защото българската индустрия в момента показва удивителна гъвкавост и еластичност. Тя почва да произвежда всички най-дефицитни неща. Дефицитни, да виждаме, не само, че сами ще си произведеме сега облеклата, защитните. Не само за България, но ще има и за експорт. И за експорт. Така че от тази гледна точка укора може да бъде към всеки друг, но не и към индустрията. Индустрията не са спекуланти. Спекуланти са онези, които купуват от произведеното от индустрията и на практика стават пресечната точка до крайния купувач. Понеже заговорихме за внос и износ, остава малко време до края на разговора. Любопитно ми е какво правим, защото днес премиера каза, това е една война, в която при всички случаи ще берем после последствията в милиарди, трилиони и загуби. Ако трябва конкретно да говорим за ефекта върху малките и средните предприятия, затворени граници имаме. Италия е първата такава държава. Словения си затвори граници. Австрия почти си затвори граници. Така е, да. Загубите, които ще търпим, как може това да бъде избегнато? Никой не може да ги изчисли в момента. Дълбокият смисъл на малките и средните предприятия е, че те произвеждат без да имат множественост на контактите. Нали? Защото 94% от българската икономика се случва в предприятия, в които трудещите се хора са до 9-10 човека. И от тази гледна точка, те пък наистина в тази ситуация те са едни от най-устойчивите, защото нямат множественост на контактите. Аз така имам респект към добросъвестността на български предприемач, който направи, без да му казва който и да било, всички онези системи и оценка на това дали могат хората да работят от дома си, да не излизат. Защото, знаете ли, дори проблема не е да бъдеш в едно пространство на работното си място, а пътя до това работно място. Защото тогава вече ти си в тази неограничен контакт с други случайно пътуващи хора, кажем, в градския транспорт. Така че малките и средните предприятия ще оцелеят най-много. Големия проблем е големите предприятия, които имат вече над 500, 1000 души работещи, защото те там имат вече общност, където всички те трябва да изградат така колективен имунитет. Тоест всички трябва да се разболеят от коронавируса или никой да не се разболее. То не е само за разболяването в случай. Става въпрос и за чисто търговските отношения. Чисто търговските отношения, реално в момента ние се затваряме. От тук сме подпряни от в Гърция положението от Турция, също е тревожно. Тоест, източната граница на Турция отрязва вече цяла Средна Азия и респективно границите на бивша Югославия са края. Тоест, ние имаме един много ограничен периметър на действие от гледна точка на логистика и транспорт. Добре, минута до финал. Има ли някакви първи мерки, които ще изискате конкретно от държавата? Едно, две, три. Български бизнес никога не е бил погален по главата. Той даже дори не знае как да артикулира искания. Но това, което виждаме в останалите европейски страни, е, че самите правителства, самата изпълнителна власт има грижата и така компетентността и ерудицията да знае, че без икономика, без стопанство няма не правителството, няма не работодателите, а го няма обществото, няма е страната. Така че аз се надявам, че всичко това, което може да бъде така откраднато, да бъде взето наготово като мерки за защита на българската индустрия, ще бъде направено добросъвестно. Ние ще бъдем, разбира се, абсолютно активни партньори в този разговор. Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара, благодаря за това, че бяхте наш гост днес. За мен.